Хора, аз съм Ради, пак съм имал клип. Набързо покажа моя контролер, който е за компютъра ми. И ето как изглежда. Вече има копчета, както е за обикновените джойстици. Две такива копчета. Тя ги забравя ако бяха. Това ми светва като си го включа за компютъра. И тук има 1, 2, 3 и 4. Тук са си обикновените копчета, където има всеки клещи, джойстик. Ето я. И тук. И, например, ето го дългия кабел, който е оплетен, който не съм го развързвал. Не знам, защо не съм го развързвал. Да, ти падна на зимата. Чакайте да покажа. Сега компютъра е много късен, ако го пъхна е тук, ето си е вътре вече. Сега се го изкара. Хопа! Изкара го. Значи, това е моята ната. Ето марката му. Няма да ви чета, вие ще четете. Тук. И ето кажете. Тя с копчета, забравих с кое се удряше. Забравих. Чето давно не съм го ползвал. Преди... много давно, преди 2014 ми го подариха. Аз още го използвам. Но преди 5 седмици го играх с него. И съм ги забрал. Аз винаги ги забравям. Аз най-много играя с тях като GTA San Andreas и така. И тук виждате. Тук е, че чакайте, майче вижда да ще го поставите, ако искате те или беше. Не, те, ако дайте му да ще го поставите, май беше това. Че те ми беше падна. И това може да бъде от мене. И до виждане от мене. Чао. Чакайте малко. Чакайте да заближете джойстика, да се види. И чао от мене. Следим другия клип.